Здравей! Време е да ти покажа как да нагласиш своята хибридна раница Isara Quick Full Buckle. Моделът е подходящ от първия месец до 98 см и е тестван до 20 кг. Това означава, че може да носите и проходило дете. Обхващат достатъчно дълъг период и може да изкарате с тази раница от началото на бебеносещия период почти до края. И така, преди да поставим раницата, трябва да я нагласим, за да пасва на ширина и височина на бебето. Това, което ще направим, е да погледнем първо тази схема, където производителят много добре е казал как раницата трябва да бъде нагласена. В момента ще поставим бебе, което е 55 см, което означава, че ще залепим лепенките на червените очертания. Ето по този начин. Става много лесно, много добре е оказано и не би трябвало да ви затрудни. Ето виждате къде са червените очертания. Точно тук ще залепим и велкро лепенките. Достатъчно здраво се захващат, така че няма да се разместят в процеса на носене. След като сме нагласили ширината и височината на платката, сме готови да поставим раницата. Първо, както винаги, поставяме при всяка раница колана. Коланът е добре да бъде поставен на талията. Първо слагаме обезопасителната лента, след което закопчаваме, да чуем щракване и затягаме максимално добре, да е плътно по корема ни, да няма никакъв луфт. Когато сме поставили колана, е време да вземем бебето. В случая моето бебе е около 3-месечно, около 5 кг и 55 см. Винаги поставяме бебето с лице към нас. Ръчичките могат да бъдат сгънати до тялото. 3-4 пръста под брадата на носещия трябва да се намира главичката или, образно казано, на целувка разстояние. Внимателно сме разкрачили кръченцата, позиционирали сме бебето централно в раницата и сега, придържайки го с едната ръка, с другата вдигам по гърба плъта. Примятам през рамките, през раменете. Този модел има възможност да се носи с кръстосани през рамки и с успоредни. В момента ще покажа с кръстосани през рамки, защото това е по-подходящия начин за носене на малко бебе. След 4-тия месец може да носите и с успоредни през рамки, но препоръчвам до 4-тия ден с кръстосани, защото осигурява по-добра подкрепа при главичката. И така държим бебето с едната ръка, с другата да се присегнем, за да хванем противоположната през рамка и хубаво да я изтеглим надолу. След като сме я изтеглили, ремъка минава под кръчето на бебето и в съответния ластик, който е под джобчето, пред на колана. След това правиме същото с другата през рамка. Хващаме се срещу положената ръка, хубаво изтегляме надолу и минава под другото кръче на бебето. Вкарваме и другият ластик под джобчето. Виждате как ластиците здраво държат катарамите, т.е. това е момента, в който може да пуснете бебето, за да закопчеете катарамата с две ръце. След като чуете щракването, сте готови. Бебето вече е обезопасено и ако има нужда да донагласите позицията му, може да го направите сега. Ако има нужда да затегнете през рамките, винаги хващате през рамката в основата и изтегляте излишъка назад. Ето тук, ето го, вижте къде е този излишък и с съответния ремък издърпваме, за да затегнем. Същото правиме и от другата страна, ето по този начин, за да дозатегнем раницата. Хибридната раница на Isara има и качулка, която качулка се захваща на тик-так копчета от вътрешната страна, т.е. е подвижна, може да се сваля. Функцията на качулката е да придържа главичката, когато бебето се е отпуснало и спи. Може да пази и сянка, когато е слънчево навън. Как се закача? Ето тук на през рамките имате подвижни щивчета. Ето сега ще ви покажа. В края на качулката има ушички еластични. Това, което трябва да направите,
е да промушите ластика през ушенцето. Ето по този начин. И след това може да дозатегнете, за да придържа по-стабилно главичката. Ето по този начин изглеждат отзад през рамките, когато са кръстосани. В следващото видео ще покажа и с успоредни през рамки. Тук отстрани имате малко джобче, което може да ползвате за подръчни неща, като биберон или мокри кърпички, пари, ключове. Много е удобно и функционално. Благодаря за вниманието и до скоро!